Сте ли? Защо ме удръж? Аз ако те ударя? Здравейте! Напоследък забелязвам, че нямам абсолютно никакъв късмет. Всеки минава през такъв период много пъти, но аз оставам с чувството, че нямам абсолютно никакъв късмет. Имам чувство, че Бог ми казва: отиди, изяш една люта чушка и си го духай сам. Един от примерите ми за моя невероятен късмет е, когато бях 9 клас, всички ми повтаряха: Наско, пиши си домашното по физика. Госпожата, родителите и всички други учители. Зато и Наско реши да си напише домашното. И Наско си написа домашното, но без една задача, защото не знае с коя формула да направи. И затова следващия ден отивам на даскало. Здравейте, госпожо. Кажи, написах си домашното вчера, но едната задача не успях и не знам с коя формула да направя. Ако може да го кажете. Като почне часа ма. Добре, госпожо. Добре, госпожо. От сега с коя формула да реши задачата? Излезна дъската. Ама аз не мога! Излезна дъската. Добре, сега с коя формула да реша? Решавай. Ама аз не мога, за това ви питам. Решавай. Аз не мога, за това питам. Ти двойка ли искаш? Не мога, бе! Той получаваш двойка. Фак! Ей, учители! И в един момент, сякаш всичка ми късмет изчезна. Прибирам се от училище с слушалките в ушите и слушам си музика и реши да се сменя песента. И сменям, едната наистина не ми хареса, толкова не ми хареса, че дори спрях. И не забелязох, но имаше червена светлина и един микробус мина пред мене с 100 км/час някъде. И да, благодаря ти, Джастин Бибър. Късметът ни с листовките. Следващата листовка? Ма удра в емоциите. Или когато звъня на някой. Ало, Гуцка. Днеска сама ли си обажда да гледам някой филм? Аз съм баща, знаеш какъв филм ще дам. Келе мен е щастно таквос. Колкото и да ви говоря за късмета, истината е, че аз не съм толкова суеверен и не вярвам. Според мен всеки както си го направи. Трябва много да внимавате с решенията, сега ама много като тази случка. Човек трябва да се качиш. Да, не, като замисля, идеи се кача взаимно, това е някой гав. Какъв гав ще стане? Правим късмет. Преди никой не видя. Или тази случай. Човек, трябва да поговорим. За? Късам се. Що? Защото си прекалено романтичен. Реших да направя този клип с леки скетчове спрямо мене, да ви кажа някои мои лични истории, защото не знаете, когато се подиграете се много по-забавно. О, Наско, ти си пак такива. Да, бе, редовно духам. Този ден Наско преряза 3 вени. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за мен, коментирайте и споделите, много помагате като го споделяте. Не трябва да се разбира колко говорите. Снимаш ли сега? Не. Добре. Ти не снимаш. Не бе, само го държа. Как се прави? Така, нали? Моля. Ще умреш. Бичо, кисело мляко. Спирам, нали? Много... Ти виж какво правиш? Ти спираш и от тук направо тръгваш. Аз нямам сила да ти такова ръката, защото снимам около. Тя отпусна. Аз колко човек съм? Защото аз си тръгвам и спирам. Добре. Айде, дай пак по... Jealousy.